Младите хора имаме какво да кажем. Днес заставаме тук пред вас с ясната идея и с ясната кауза да обединим усилия. Трябва да бъдем ядрото на това обединение, ядрото на този процес. Няма нищо по-логично от това. Все пак нашето бъдеще е бъдещето на България, защото ние всички тук смятам, че искаме да живеем достойно в България. Много пъти ние сме писали становища, позиции, отправили сме апел към всички управляващи през тези години. През всичките тези пъти гласът ни беше просто глас в пустиня. Крайно време е да се разбере, че ние няма да стоиме така безучастни, че ние искаме нашите искания да бъдат изпълнени и в момента, в която политическата обстановка в България, хората, които влезнат в този парламент, не само ще трябва да обещават, а ще трябва да влезнат с една ясна мисъл и една ясна задача да изпълнят тези наши искания, защото това са исканията за реализацията на младите хора в България. Искаме ние да създадем едно ядро, около което да се обединят всички неправителствени организации, всички протестиращи, всички гражданското общество като цяло, за да можем заедно да тръгнем по пътя, а именно широко гражданско участие в управлението на страната. Вярвам в себе си, вярвам в всички нас, които сме събрали днес, но трябва ние заедно да се преборим, за да ни се чува мнението и гласа и да не трябва да спреме да сме така вярващи, защото много хора се опитват да ни направят неверници в собственото ни бъдеще. Аз такъв няма да бъда, ще вярвам до последно и ще се боря. Благодаря ви, че в тази борба сме заедно. Виждаме какво става, когато няма лидери, когато няма водачи. Народът се разединява. На нас ни трябва човек, на нас ни трябва водач, на нас ни трябва знаме, който да ни посочи пътя, който да ни легитимира, който да повярва в нас. Трябва да заявиме желанието си младите хора като бъдеще на страната, не да се казва, че бъдещето ще е утре, а че бъдещето е днес и да си го вземем. Утре конкретно ще реализираме исканията си в един или в друг закон, но днес трябва да заявиме, че бъдещето на България няма да чака утре. То ще дойде днес, тук и сега.